nevesta-ta, ona pune vesta-ta pe chimia ta, da. Ona pune vesta-ta pe chimia ta. Българска земя, като шарена черга, се простира млада и пъхава, слънчева и песена родна земя. Какво е за българина родния край? Благословенна земя, светло небе и простор. Все едно, къде сме ние родени? В полите на Мизия, Тракия, Пирин и Рила. Приветстваме ви, уважаеми гости и стопани на село Саракос, с добре дошли в слънчевия край на земляческата среща. Искам да дам думата за приветствие на господин Атанас Йосифов, който ще проследи историята и развитието на село Саракос. Аплодирайте го! Уважаеми госпожи и господа, уважаеми гости и земляци,
Добре дошли на втората земляческа среща Сенокос 2000, посветена на 500 годишнината от създаването на село Сенокос. От инициативния комитет имам приятното поръчение да ви запозная с природните дадености и историческото развитие на село Сенокос. Намира се от 700 до 1100 метра надморско равнище, а това място е на 945 метра. Граничи с землищата на селата Брежани, Ракитна, Мечкул, Стара Кресна, Ощава и град Разлог. Разположено по поречията на реките Солуница и Дяволска, и Чакърски, Везенковски и Ваканин Андък в северо-западното подножие на Пирин. Релефът е с голяма разлика в относителната височина. От 2593 метра на връх Пирин до 700 метра при махала Кулювци. Природата е чудна и неповторима, с много природни феномени, като Хвърлена скала, Орлова скала, праговете и водопадите и дълбокия каньон на реката между Везенковата вада и моста за Везенковци при село Мечкул. Преобладават силно наклонените и опорени терени, а равнинните места са Мечкулския и Везенков трап, Сингурово, Бърдото, Мазнеовци и други. Полезните изкопаеми са представени от урановата руда, разкрита в местността Теловото, Везенковци и Витковата чешма. Има и огнеопорни плини и много гранит. С големи амплитуди и на неравномерно годишно разпределение са температурите, валежите и ветровете. Често явление са засушаванията, сланите и градушките. Водите се използват за напояване и водоснабдяване, но се налага да се вземат води от оттока на Дяволска река, чрез Легованската и Бръцката вади. Почвите са песъкливи, бедни на хумус, но леки за обработка. Богати и разнообразни са флората и фауната. Естествените ливади са в изобилие. При посипа на тучните ливади се добива сено за животните. Откъдето сено коси Сенокос е получено името на село Сенокос. Села с такива имена се срещат в Македония, Югославия и България. Захари Благоев, който издаде книгата 500 години село Сенокос и други. Историческите извори са оскъдни, непълни. Представят събития от 19 и 20 век. Затова пък има много легенди и предания, предавани от поколение на поколение. До завладяването на тези земи от турците, постоянно население не е имало. Първите заселвания на село Сенокос са станали около 1500-та година или преди 500 години, когато няколко семейства, от които не могли да издържат на тежките данъци и непрекъснатия тормоз, упражняван от поробителите, напускат родното си село Гранчар, намиращо се над селата Илинденци и Плоски, и се заселват в местността селището на Тватския мост на махала Арнаутовци, закътано от всички страни. След това постепенно заселват местността Негован, където организират непрекъснати наблюдения, за да не ги изненада неприятел. Това място и сега се нарича Вардището, откъдето се вижда подножието на планината чак до река Струма. 6-та година за данъчните дялове, които трябва да платят някои села. Жителите на село Сенокос дължат 46 дяла, на Калиманци 23, Любовка 18, Хърсово 17 и други. Обикновено в един дял са включвани по две семейства. Или в Сенокос тогава е имало около 90 семейства. С въвеждането на тежки данъци и увеличаването на набезите на башибозуци и харамеи, които извършвали обири, грабежи и убийства,
населението започва да оказва съпротива. Появява се хайдутството, закрилниците на народа. Към края на 18-те такива година пламва искрата на Кресненското въстание, в което при местността Света Петка боеве срещу поробители участват и жители на село Сенокос. По-късно се създава ВМРО, както и в Сенокос участват в него Мицо Чакалски, Томан Витков, Иван Чакърски, Доско Тренков и други. Привърженици има и на върховистите Филат Папукчийски, Еленко Сарандилски, Спас Йоев, Стоица Мурджу и други. Сенокоши ни помагат на четата на Яне Сандански, когато преминава през Сенокос в така наречената афера Мис Стол. В Балканската война 1912 година дейно участие вземат Благо Чакъров, Димитър Милчев, Стефан Досков и други. В сражение над Витковата чешма е убит Тодор Пирьов. Масово жителите на селото бягат в планината при настъпването на турците. Те изгарят махалите витковци, калайджиовци, както и част от къщите. Голяма е мъката по изгорената черква през 1912 година. Само след година отново пирие закриля сенокошени, бягайки този път от гръцката войска. Макар и с много човешки загуби, България е освободена. Освободена и Сенокос. В Първата световна война загива Лазар Янев, а вземат участие Петър Иванов, Стефан Досков, Мирко Весков и други. Периодът между двете световни войни се характеризира с участието на войводите от ВМРО Лазар Терзийски, Андрея Николов и Никола Спасов, а като четници са Томан Златанов, Лазар Ковачев, Лазар Николов и много други. Партизани от село Сенокос не е имало. Ан Манолов, Томан Досков, Асен Досков, Христо Стоилов, Григор Лазаров и други. В най-новата история след 9 септември 1944 година има събития, които доскоро се изопачаваха от тоталитарния режим. Такива са събитията от 1947-48 година, в които участват и сенокошени, макар противопоставени от двете страни, от двата лагера. Не е време и място да защитаваме едната или другата страна, но истината е, че има убити хора от Сенокос, други излежаваха присъди в затворите, трети бяха по лагерите, Александър Чакъров, Костадин Христов, Лазар Чакалски и Стефан Досков. От село Мечкул, Петър Николов, Георги Пенков, по-късно Крум Милев и братята Аспарух и Петър Янчеви. Гордост днес е, че от Сенокос днес има депутати, бивши, както братя Крум и Иван Неврокопски, дипломати Георги Миланов, учители, лекари, инженери и други специалисти, водещи в своята професия и работно място. Е съществува, докато има родолюбци като Темелко Чакъров, братята Борис и Александър Христови, Боян Иванов, Славчо Терзийски, Огнян Досков, Александър Янев, Мирчо Тодоров, Димитър Павлов, Захари Благов, Александър Дяков и всички ние участници в тази юбилейна среща. Позволете ми да завърша с призива. Идвайте, земляци и потомци от целия свят, за да се видим отново с майка и баща, сестра и брат. В дебрите на Пирин, нашия роден Сенокос да възродим. Благодаря за вниманието.
Уважаеми дами и господа, с голямо уважение и за добро прекарване между нас, роднини, близки и приятели, уважаеми дами и господа, имам честа да ви съобща фирми, еднолични търговци и граждани, които се отзоваха, за да може тази среща да се осъществи. Искам да ви кажа, че няма класация в това благородно дело на всички, които помогнаха с парични и материални средства. Благодаря на община Симитли за моралната и парична помощ. Едноличен търговец Боян Иванов, град Бургас, който спомогна и за отпечатването на книгата по случай 500 годишната на село Сенокос. Едноличен търговец Лияс Л, град Шумен, Лиляна Асенова Лазарова, Темелко Чекъров, град Штутгарт, Германия, Виктор Александров Христов, едноличен търговец Огнян Кирилов Досков, Благоевград, едноличен търговец Северин Силви Сашо Янев, град Благоевград, едноличен търговец Стефан Георгиев Петров, град Благоевград, едноличен търговец Мода Актуал Димитър Мицов, град Кресна, едноличен търговец Лъчи Кирил Петров Петров, град Благоевград, едноличен търговец Мирчо Йорданов Тодоров, град София, едноличен търговец Стефан Райчев Марков, село Сенокос, на когото благодаря за подкрепата и за осъществяването на тази среща. Благодаря и на колегата ми от село Ракитна, Асен и Петър Андреев, село Ракитна, държавно лесничейство, град Симитли, господин Мангушев, Национална електрическа компания, град Благоевград, господин Смилков, с подучастъка в град Симитли, господин Духарски и неговите техници, ръководени от него. Георесурс, град Симитли, господин Павлов. И накрая искам да ви кажа следно. Пожелавам на всички приятно прекарване. Пожелавам да няма процес происшествия и да спазваме пожарната безопасност, като имаме предвид времето какво е. Благодаря на всички. Заповядайте в 2010 година отново пак тук в Сенокос. Благодаря ви още един път. Извинявам се за вълнението. Китка от песни и танци ще ви поднесат младите самодейци при читалище Свети Климент Охридски, град Симитли.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
честите хора, България, пазете достойнството! Тази телеграма е от Александър Дяков от Плевен. Thank you.
мазне овци. И за да се чујат имената, те се застраховаха, веднага ме черпиха с неква ракија од црносливки. Нека са живи и здрави, аз заедно с тех съм служил, идвал съм много пъти, много приятели имам в Синокос, обичам този край и това, което не го казвам, аз некој друг го е казал преди мене, че у гората се раждат хора, у полето тикви, особено за Синокос, въжи. И така, нека първата песен прозвучи специално за моите приятели, двамата пешовци, мазнеовци. От прошки се връща, Панчо на прошки отива, ала сърце му се свива, прошка от мърви ще иска. Продума, кажи ми речи, бабаче, прошката как да си взема, като земята не дума и греха не прощава. Откак се татко спомина, толкова време изтече, пред него аз прегрешил съм, напреко думи изрекох. Сърцето за неговата избора, за майчицата прощена, България растерена. Тежки думи изреко, родино ги на потреко, сега се прощам и море, от всички прошка да искам. А сега ще ви позволите да направя още един специален поздрав, Стоянчо Лавенов-Жил. Един специален поздрав, по принцип, Синокос, хората, поне тези, които сега живеят тук, казваме така, че са забравени дори от Бога. Но има още едни, които са забравени и от Бога. Това са зетовците на Синокос. Или как се казва, забраните зетовци. Има тук срещу мен един господин с мустаци, знам, че е синокоски зет. Спаско се казва. Нека следващата песен се казва «Отвори пътя за драма». Макар че пътя за драма няма да мине от тук. Но тук ще мине един друг път, надявам се, вие знаете кой. Това е магистралата за кулата, която ще бъде. Ще върви през Синокос. Така че за всички зетовци. Ето това е загрян зет. Стайте не ми мъжте, стене и пита се само,
младите пеят ли още старата песен за грама? Не знаете не ли нощте стене и пита се само? Младите пеят ли още старата песен за грама? Или се буди отново от Европновски кандари? Дуи, пел ветре, отвори пътя за тама. Дуи, пел ветре, отвори пътя за тама. И специално към поздрава, взето чудо се отнася и за кмета. Граници и километри, всичко е просто измама. Утрото бляскат подкови, викаме пътя за драма. Граници и километри, всичко е просто измама. Утрото бляскат подкови, викаме пътя за драма. Или се буди отново от Недрокопски канави? Дуи ми, пел ветре, отвори пътя за драма. Дуи ми, пел ветре, отвори пътя за драма. Мелничко вино цървено, лумба в очите не плама. Правното утро студно, вече потеглям за драма. Мелничко вино цървено, лумба в очите не плама. Раното утро студено, вече потеглям за драма. Или се буди отново от Европовски кандари? Дуи ми, бел ветре, отвори пътя за драма. Дуи ми, бел ветре, отвори пътя за драма. Или се буди отново от Европовски кандари? Дуи ми, бел ветре, отвори пътя за драма. Дуи ми, бел ветре, отвори пътя за драма. И така, след като уважиме зетовете, сега ще ми позволите да поздравя и всички сенокошки снахи. Thank you.
Следващата песен след тайм. Дарматинци, Дерзилци, Краковци, Потовчилци, Мировци, Кримовци, Вазделци, Хрънковци, Кудици, Калоджиловци, Арутовци, Яковци, Кулевци, Дезенковци. Това е наша песен и хубаво изпълнение. И така ще чуете песента още един път, за да може песента да звучи цял ден. Пожелание на кмета, повтаряме песента. Добро
Павлов, а на Атанас Йосифов. Телевизионна грешка. Следващия музикален поздрав. Bye.
Thank you.
Thank you.
Дръжде, Марко! Тихо! Искам публиката да е съвсем коректна, да не се вика, да не... Тоест, ще има емоции, нали? Но... Момент, да не има помощ. Слушайте сега. Борбата ще е справедлива, а свирки му точна. На елиминиране, казахме го, на елиминиране. До туш. По боксерки, бе, свали се. Айде, Кочо, ще издъхне на слънцето. Къде е? Там е. Да не го кръвна ли? Ще се бори с победител от първа. Или как? Кажете как? Кажете регламент. Сами се да няма избина и правим нещо. Нито не е. Добре, елате. И ще гледате се малко назад. Демиан Лазаров с Красимир Михайлов. Ай, слушайте малко. Демиан с Красимир. Победител от двамата ще се бори с седмия. Седмия Владимир. Така си приеха регламента учителя, така се участва, така се работи. Третият е Захари Шапков, четвъртият е Валентин Ангелов. Пети и шести са Юлиан Димитров и Юлиан Петров. Те ще са Даши, не може да бъде заедно. Те са Даши? Нема, това се изтеглиха, това е регламента. Финала е Каротаро Египто. Последно призоваваме към... Виждам, музики ги има ли? Няма музика. Нема да има тапан, призоваваме към отговорност и така. Спазвайте реда. Тапан трябва. Спазвайте реда. Тапан после, след тебе си. Съдята е Огнян Китанов, момчетата го приеха, съгласни са. От Разград. Я изключете, може да си с ръката. Ако има думата той да каже две приказки и започваме. Долна смерка, че пане така да власт. По-силно. Я падо и нехте заха, и лично и тревало. Добри! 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 Приемете си регламента, за да няма после спорове, да няма разправи. Не искам да има разправи. Чичо, чека се, дръпни си се, беги. Дръпни си се, не дей. Нема такова. Дай!
ajde, tušime, ej, tušime. Ajde, ajde, ajde. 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 Aj
Ей, малко, дай малко да. Светлите малко да. Ето малко да. Ето малко. Мегате назад, да ни дели. Ето малко. Мале. Thank you.
Ajde, čekajte, baratoki! Ajde, čekajte, baratoki!
Bravo za Germaniju.
ćemo.